Здравейте, хора! Предавам сега на живо. Вижте сега хората какво направиха за кучетата. Гледайте какъв уют. А за нас, гледайте, живееме в Фургония, което не е приятно за нас. Кмета не иска да ни дава. Вижте сега какво става тук. Кучетата живеят на хубаво. Кмета не иска да ни дава. Не иска да ни дава кмета на назе. Нищо, ние живеем в бараки, а гледайте кучетата какъв уют има. Гледайте за какво говориме. Ние, че сме хора, не правят за нас такива удобства, а вижте на кучетата какво правят удобства. Виждате ли, хора, вижте. Виждате ли кучетата какво живеят, как е. А вижте ние как живеем в бараки.